Какво се случва на родната арт-сцена, вижте от редовната рубрика на Галя Крайчовска. Какво правят ангелите в Америка, се зачудиха в Народния театър. Пулицър, Тони, Драма Деск и още куп награди стоят зад ангели в Америка. Филмовият вариант с Ал Пачино, Мерил Стрип и Ема Томпсън е коронован за най-добър мини-сериал и има рекордните 21 номинации за наградите Еми. Деси Шпатова се заема с българската версия и примамва най-популярните актьори от сцената и екрана. Захари Бахаров е негър, който пее, Владовците Пенев и Карамазов с мустаци, Мария Каварджикова влиза в 4 роли, дори и на Равин. Снежина Петрова също сменя образите и слага мустаци. Гей фантазия на национални теми се вихри в Народния. На тези, които обичат класическата театрална линия, ще им дойде в повече, но пък за ценителите на предизвикателствата спектакълът си идва на мястото.